Здравейте, маняци, днес ще имаме едно ново видео на как се викаше играта. Майче беше Animal Hospital. Една нова игра, ще й дадем един шанс, аз съм играл преди много малко. Това ми е третото видео за днес, което ще качвам. Айде. Имам само 5 такива. Start now. Не искам. Сам ще го правя това. Вие знаете, че 14 минути ще е видеото, защото YouTube не ми даде да качвам повече от 15 минутни видеа. Обясних в портала за видеото, сега мързи да обяснявам. И сега чакаме пациентите. Мога да ги чакам да бая време. Мотко-чой. Кой се казва мотко-чой? А я ще псувам много. Чекам. Да сега купя. Това. Фото. Инспект. Като изглежда като... Грозен си да знаеш. В смисъл, тук всичко изглежда от някакво чудовище. Не на вас, не това. Как се казва това? Мотко-чой. Взимай сериалчета, отивай в рум 1. Follow the patient to the room. Айде сега. Тук 5 стаи има само. Що? Айде тук е. Газрак. Ауч! Знаеш колко ми пукачета на болница си сте случили? Ей, се. Пише, че го бори стомаха. Кой отива на болницата? Бори стомаха. Ей, страхливчо. Ако някакъв пациент взема да умира, ще го изходя, ще го мусля. Ръгавички. Ай, махай се. Махай се. Хипо сред. What the fuck? Мога да пием такова. Не мога да го става. Еми, сори. Снимем. Чакай, затворим вратата, що може да е кукуригу. Може да е кукуригу. Ай, отивай в стаята, че не мога да те гледам. Бията. Биене. Втората стая беше, че нали? Да, това е. Just what the fuck? Ouch! Кой ходи на болница за такова за изсушение? Такова учила, брат. Чужи до аптеката си купуваш такива капки учила. The doctor is arriving. The doctor is arriving. The doctor is arriving.
3. Добре. Shift and... Това не е нормален. Това не е нормален. То не ми изгледа нормален. Не ми изгледа нормален. Затворя ли? Ай, не. Това ще разгледаш малко по-различно. И пак се излазим. Растиджери. Рум 2. Ай, отива рум 2. И аз ще тям рум 2. Има ли някакви аномалии? То няма ли малко по-бързо да дойде тук? Ай. Става. Ауч! Ауч! О, боже! Hold on. Attention needed. Attention. Bleeding fever. Bandage. Bandage. Tell me bandage. Tell me termo. The ba. And the bandage. Мога да си ги изхвърля тези работи? Че не ми трябват. Трябва ми бандич се. Ointment. Bleeding and fever. Bleeding and fever. Добре, моква и. Колко тежък ти е куч. Ай, да, бе. Колко време ще... Ай, махаш, бе. Ще ми губи времето да ти е, бе. Но отварям така вратите. Не еш колко тук ще затварям врати. Топ секрет. О, имам си някакъв топ секрет. То ще ми ги даде ли тия работи? То ще ми ги даде ли тия работи? Това изгледа нормален, на снимките изгледа малко по-зелен. Тук секрето е. Пациент. I will be in room 5. Мога да затварям вече, само таблета, защото не може да затварям. Room 5. Feeling unwell, we're on it. You need a key to open this. You need a key, you need. Не. Замокъл се събудно. Това е много скучно, ма. Ме карай. Няма да се не почна тази игра. Стана е кейк или услуга. Ой, така. Аз ще им дойде Тоня. Ой, чакай малко. Аз мога да не ги чакам тя. Много по-засилим, тук те да са. Или бъдат там. All comes operational. Да снимаме, ти не изглеждаш, но изглеждаш ми нормален. За сега всички хора са нормални.
Тут я затворив дата. Ба сьогодні. Открывайте, братья, а затворим. Зачекаємо. Готова топкат нека изтребителя. Ако може да чуете. Фискато. Headache и dehydration. Ето. Айде. Добре се. Трябва да затваряме вратите, защото те просто се минават и ги затварят. Беше тока headache и dehydration. Doctor is arriving. Doctor is arriving. Doctor is arriving. Doctor is arriving. Acho que é café. Това беше за днеска. Дано ви хареса видеото. Абонирайте за канала и харесайте. Харесайте видеото. Трето видео днеска правя. За мените. Днеска. Али, чао мазняци, ще се видим до другия път.